Сега продължаваме за интересния ви албум да си говорим. Време е вече да го покажеш, Наско. Това е първия ви албум. Да, това покажи е го. Първия ни албум. В него са събрани нещата, които аз обичам от дете. Нали, идеите са съвместни с целия състав, когато сме го работили. Мишо ми е давал идеи и другите членове от състава. Тук е място да благодаря и на нашите солисти, на Алекс, на Полина Стефанова, една много млада и можеща певица, не само родопска, пее и други фолклорни области, на Ива Чукова, една възпитаничка на Роси Пейчева. Като цяло съм избирал все млади таланти, защото те трябва да се показват според мен. И с голяма любов е направено всичко, така че се надявам да се харесва и на хората. От една година е създаден. Това са родопски песни. Да, родопски песни. Родопски песни, традиционни родопски песни, но имат много модерни аранжименти и разработки. Няма да чуят традиционното родопски гайди, които си свирят, а ще чуят и винаги аранжименти, които са различни. И мен това много ми харесва, защото като си ги слушаш, може да си ги слушаш и в колата и дори да ти стават и за вечерния купон. Да, така е, със сигурност, защото знаем родопската пентатоника, всичко се върти еднообразно. И колкото и да ни харесва едно изпълнение, когато е, нали, гайда и ручило, ще го изслушаме 2, 3, 5 пъти, след което може би няма да ни е чак толкова интересно. Аз смея да твърдя, че откакто е създаден, си го въртя и в колата, и навсякъде. Още не ми е омръзнал на мен лично. Така, интересни преходи има между самите песни, интересни интродукции сте направили. Абе, да. Различен албум, да ви кажа. Различен да. От всички, защото аз много слушам народна музика, но на мен ми е кеф, аз цял албум с толкова много песни, само с родопски гайди, бих и слушал трудно, но вашия си го слушам с голям кеф. Благодаря много. Вие одея казахте за песните, тук има и една авторска песен. С Полина Стефанова измислихме песента и на нея е кръстен и албума «Чухте ли гайди да свирят?». Наистина песента, която много бързо се запомни, защото е нещо, може би, различно, нещо ново. И самата мелодия е приятна според мен, текста, така че една много прекрасна песен се получи. Ами да чуем едно сворнато хоро. Искате ли? Мъжко хоро било, каза Мишо. Да. Играехте ли го това хоро? Можеш ли го? Ще дойдем за да видим в Асеноград как го играеш това хоро, сворното специално. Обещавам. Ай сега сворнато хоро и гайдарски състав Бойводите.
каква хубава атмосфера ми създавате с тези песни. Наистина много ми е кеф да ви слушам, защото обичам млади хора, които са запалени по народната музика и дават всичко от себе си, за да се съхраняват. Емо, разкажи нещо за теб. Посвири вече гайдата и си вече на голямата сцена. Бързо ли те пуснаха да излезеш? Да, това е хубавото в състава, че всеки има, така да кажа, равен старт. Няма, примерно, някой да бъде по-на ниско ниво. Всички на всички се дава едно и също. Това е, нали, нещо, което много ми харесва в състава, че няма и зад кулисия, така да го наречем. Всичко е повече от хубаво. Не знам как да го нарека. Така, повече от хубаво. Това е една сбъдната мечта. Да. Не, това е по-хубаво е това да работиш с такива хора, с които винаги ще е приятно и след, да, и след концерта, и преди концерта, и по всяко време. Точно това е. Приятели. Точно така. Мишо, ти си голям баровец, гледам те. Имаш и собствено стопанство, правиш интересни неща. Освен, че си невероятен музикант, което аз слушам и в твоя фейсбук те виждам често, качваш различни неща. Разкажи ми за тебе, като цяло, мислил ли си да създадеш някаква собствена линия, да правиш самостоятелни записи или за сега само с гайдарския състав? Аз имам и самостоятелен запис. На една момиченци компонирам. Но това за мен е удоволствие да работя с такива колеги, с такива приятели. И сам мога да запиша, не е проблем. Но това е удоволствие за мен да свира с тях, да записваме. На маса какви песни си пеете, бе? На маса сега ще купеем. На маса? На маста имаме такъв навик, че започваме от Родопското, което си е задължително, и минаваме през всички балкански народи. Да. Всички балкански народи. Цяла Европа. Цяла Европа. Какво си пожелавате? Да бъдем малко по-добри хора. И това е най-трудното в момента за българите. Точно това е. Да бъдем по-добри. Да сме здрави. Постоянно болести. Пандемии. Много труден стана живота. И да си пеем и да си свирим. Да. Наско? Аз това, което искам да си пожелаем, е да бъдем наистина сплотен състав и да вървим заедно ръка за ръка, защото в днешното време, както и Мишо го каза, е много трудно хората да са сплотени, да са единни. Аз пак ще се повторя, ще им благодаря за това, което сме до тук и да продължим по този път, по който сме тръгнали, защото времето го показва и нещата, които се случват около нас, го показва, че наистина сме заслужили хората и че сме оценени. От това по-хубаво за един състав, за един изпълнител, според мен няма. Това е най-голямата награда. Затова благодаря и на всички, които ни слушат и които ни подкрепят. Едно наистина голямо благодаря към всички. Едем само с една дума. Изнах ли? Да. Аз ви желая Господ да ви пази. Бъдете живи и здрави, вие и вашите семейства. И най-вече да ви подаря и аз нещо, защото вие предишния път ми подарихте. Ето това е последния ми албум. Да смениш нещо. Репертуара в колата. Заповядай. Благодаря много. Заповядай. Заповядай, Мишо, специално за тебе. Благодаря. Айде, беше ми много приятно, че ви видях. На нас също. Също, до нови срещи. Заповядайте да изпратим, да седнете сега малко. Не бързайте да си ходите. Това беше всичко от нас за тази седмица, дами и господа. Вечните песни на България, вечната музика на България и хубавите ни емоции. Бъдете с нас и следващата седмица в света на най-хубавата българска музика. Аз съм Владислав Славов и ви обичам.